Здравейте хора, аз съм Dead by Down, а това е едно клипче, което ще гледам в Dueling Room, Dueling Network. Нека си напишем регистрациите. Не ме питайте как да играем, аз Парко е обяснил точно и ясно как се играе в Dueling Network. Правите си дек, ето тук, си правите декче. Както виждате си правите тук дек с всякакви карти, имам 4 дека мисля. Сега ще няма влизам в ранкинг игра, ще направим хостнем сървърче тук. Ако искате да играете с мен Dueling Network, просто пишете долу в коментарите, ще си дам скайп в допълнителната информация. Добавете ме и ще тъкаме в Dueling Network. И чакаме сега някой да се джойне. С ним само едно дуелче. Чакаме. През това време аз качих нов клип, ето някакъв олигофрен значение, кой се е джойнал. Пишем му good luck and have fun. И го побеждавам на камък моята хартия. Но все е добър ток, гледам 206 от 26, аз съм 184 от 1. Както виждате, да, тъпи карти леко. Активираме го това. Баниш, какво цъкнах? Баниш. To hand. Sorry for this. Окей, сеткаме го този. Сменяме си това. И Enter. Ако искате още епизоди в Dueling Network, пишете в коментари. Пак казвам, абонирайте се за мен. Ще качвам клипове. Като виждате, редовно си е. Чакаме сега дуела. Не е 2 минути, нали, и 5 нея. Мога да направи. Зависи какво ми си падне, ако ме бия, да е. Okay, next turn. Okay, FF to magic card slash dragon ravi avine. Едно драгон чудовище от ръката. След в ръката си допавяме. Тоест to hand. Окей. Normal summon F. Мога да вионеме са пак и да призовеме един друг дракон, който ако го намеря ще е много приятно за мене. Ако за него не знам колко яко ще му бъде. Така този дракон не отива в гробището. Сега окей, Battleface Атак. Не се махна чудовището. Destroy. Look FF. To Dragon of Set. Малко е тъпичих, тия малко са ме доста без това. Така че тъпаци, леки. Само леки. Добре, това ще го метна to grave. Come on. Destroy or
FF. Строй ет. Окей, тъпчо така, защото... Yes! Kiki. Elemental Hero Woodsman. Това Elemental Hero дек има. Ео, Hero дек. Why? Cause my dragon and a dragon is Luke. Тия са идиоти, приятели. Ето виждате, че тече вече 6-та минута. Не виждате, ама нищо се, аз пак трябва да кача. То дуел, освен ако не ме издразни, изпръклипа да го бия и после ще ви покажа дали съм го бил. Ще покажа вече края на дуел. Ако искате. Добре, спирам да не харча. То си например. Спирам да не харча време и ще ви... после ще ви покажа дуел. Реших, че ще пусна клипа хора, но не ми се искам да снимам да говоря. Искам да е recording by the way. It's okay. Ако му по-бързо обаче си призвам вече драгоните. Като да жертвам Time Wizard и да призова ето този. Да, всъщност ето този. Или да жертвам този, да призова този. Ще жертвам първо този, ще го жертвам за този, това ще го жертвам за то. О май гаш. О май гаш. О май гаш. Ето виждате, че първото полизми излизам, че доста хора. Екстра дек има и той, и аз имам екстра дек. И аз съм Джейдан, въпреки че нямам Elemental Hero. О май гад, това ще ме спука. Elemental Hero Gia. Питай, ще ме такова сигурно. FF ли? Earth Monster, а моето е? Earth Monster. Damn. О майко. Time Wizard. FF. Flip Summon. Yes! Yes. No. Oh. Okay. Sorry. Sit. Yes. Attack. Yes, attack. Обърках се, мисля, че ще мога да такова Time Wizard ефекта. Any last points? No, I don't. Знам, че в момента сигурно е турмози малко това, където пишеме и турмози то дуел, че трябва пиша. Hero Guy Attack 9. What point I lost? Добре. Lost why?